Здравейте на всички! Аз съм SkybossBG и днес в този клип, може би, в този клип ще отворим Legendary честа, Magical и след 6 честа и Giant. Но аз нямах търпение просто и реших направо в този клип да го отворям. Наскоро ще имаме може би Magical и Super Magical плюс Giant, втори чест опенинг. Просто не ми се чакаш, много време ще отнеме. Може би след 58 честа ми е Супер Magical. Просто в този клип ще го отворим. Директно почваме, примерно, да кажем какво да почнем. Ето ми и дека, извинете. Ако имате Electro Wizard, Graveyard и Lumberjack, може да ми го копирате. Ето още един път. Момент. Още един път, ако искате да го видите. Да, наскоро станах 10 левел. И да започнем да не се бавим. Отваряме Magical честа. 22 Eros. 28 Fire Spirit. 31 Barbarians. 9 Dark Goblin. 1 Bowler. Няма да е легендарна. И 2 Executioner. Прекрасно. Сега легендарния чест. Но преди това ще направим 2 vs 2. Да, 2 vs 2. Една битка на 11-та арена. Пича има як дек. Сега ще ви демонстрирам дека. Той не е скъпичък е малко, но трябва да имате задължително еликсир колектор. Тук нашия пич. Отзади има барбериани. Какво ще правим сега? Електролизера тук няма нищо да свърши. Може би това ще е загуба. И веднага ще... Майко... Така голема още е жив. Пускате грейвиарда. Много внимателно да не ударите Кинг Тауъра. И... поне малко набихме. Тактиката е голема да остане жив. Айде стига е пичам от другата страна. Найтуич, много добре. Така. Видите принцеската така. С какво ще се справим с тези барберени? Ще ги запнем. Знам, че това не беше правилното решение, но... какво да се направи? Сега нашия пич. Може би... Не, няма спрем бол. От другия край на Найтуича беше проблема. Сега ще набия хипер много. Общо взето дека е много добър. Да, забравих да кажа, че стигнах 10-та арена. Може би вие видяхте. С този дек ме направи много щастлив и качих 3100 купи. 3126 ли колко бях? Забравих, извинете, но забравих. Ще пустим голем. Малко да танки. Тук тауъра е наш. Директно в Кинг Тауъра тръгнем, викам. Да, определено е наш. Ето удар и... да си пустим помп. Извинете, ако се чува такива пращения, такива странни звуци. Просто не съм измислил къде да сложа телефона. Видите принцеската много добре. Сега е тук един лумбърджак и грейвиард отгоре. И той малко мисна с фаербола, но все пак дали ще стане обръщалка? Дай да видим. За малко. Много добре се развива атаката. Ама ако и голема беше останал жив, така ще пуснем малко един голем да танки тук. Направи грешката. Направи грешката. Ще му дадем тъмзъп.
Добре, хора. Моментът на истината. Какво има в Legendary честа? Отваряме го и... Няма гледам. Инферно Драгон! Няма го. Добре. Нямах Инферно Драгон. Да, вече имам 7 легендарна. По-хубаво от това. Който иска да влезе в нашия клан, казва се Плодив Арми. И да изиграем един батъл. Да. Така, момент да нагласиме телефон. Добре, в ръката имаме горе-долу добър старт. За стартова ръка. Ще пуснем ето така. И той мисва с фаербола. Сега Lumberjack може да режни скелетаните и ще стане атаката. Да, и взехме му тауъра. Това е много добро комбо, даже и с голема става. Ето сега скелетаните. Тук не знам защо го пусна. Ще ги запнем. Много добре протичат нещата. Един електроизърт. Малко безсмислена макар. Поне запна. Две от тях. Така, електроизърт vs майнер. А майнер е втори левел, разбира се. Хора, тази игра може да е победа. Защото пича не знае какво прави. Пуска майнер в дефен и са ще пусне фарбол най-вероятно или зап. О, имало и дало пича. Но пич малко мисна. А в черките 11 левел. Не разбирам. Той искаше помпата да ми убие. Разбирам. Някои хора много искат да ми убият помпата. Ето. Пусна майнер, пуска гоблин барел. Но все пак ми даде едно еликсир преди да умре. Сега много важно да пуснете уизарда или електроуизарда. Сега ще пусне далок, усещам. Това ще пуснем скелето армия, за да ми ги убие. Далока малко се забави. Добре. И така, докато не знам защо беше този гоблин барел, като знаеш, че ще му умре. Ще пустим още един еликсир колектор. Тези скелета ни може сега вече да ги погледна. Да не набият много демидж. Ако сте нови в този акаунт, може да се абонирате. Но не приключвам още клипа. Ако сте нови, не забравяйте да харесате клипа. Да оставите някой коментар и да харесате клипа. За втори път и да се абонирате. Много важно. Да се абонирате. И той не оцелва уизарда. Той пуска или барберянки. Те бързо ще умрат, защото имам голяма армия. И сега и майнера ще умре. И пускаме грейвярд ето така. Малко безсмислен. И тауъра е наш. Ще надем тъмзъп. Така. Good luck. Well played. Golden chest. Добре. 150 копи. Да. Какво имам шок? Паднаха ми се бачетата, спечеля ги на турнира и после от Giant честа на 10-та победа се паднаха 292 бат. Може би ще измисля дек с Инферно. Сега ще ви покажа един бък. Наблюдайте само. Да кажем електроизърда. Наблюдавайте го. Стана голяма карта. Вижте, не пипам нищо. Държа
върху скелето армията. Вижте електровизорът колко е голям. Погледнете го и свети. Да, имам и хил спел. Просто много неща минаха. Остават ми само 5 легендарни. Ще имам всички карти. Особено едно. Така. Може би да изиграя още един батъл за последна битка. Се надявам само да не загубя. Така. Изчакваме да видим какво ще пусне и директно пускам еликсир колектор. Ето тук. Голем дък. Ще изчакаме да видим той какво ще пусне за голема. Ще пуснем един прекрасен електровизор от моя страна. Той има и Nightwitch. Доста проблемно ще бъде. Особено и Nightwitch. Тук е един Wizard, прекрасен Wizard от тук. От моя страна. Сега за... Не! Зап! Разминахме се на косъм. Инферно Драгона е като ходещ Инферно Тауър. Просто е много опасен. Трябва да го оставяте да ви точи по тауъра, защото ще стане грешката. Тук и аз си позволих малко, не сейфнах еликсир, позволих си да си дропна голема. И сега той направи грешката, че пусна екзекушънър. И веднага ще се питате защо е грешка. Защото че пусна грейвярд. А електровизорът ще би по двамата. Ето. Наблюдайте сега как ще му вземем тауъра. Наблюдайте просто. И много добре, пич. Ще му дам уелплейт. Опси. Уелплейт. Вижте едното скелече какво прави. Какво прави едното скелече? Той си налагаше стабилно. Сега електровизорът тук обезвреди. Така да го наречем. Екзекушънъра. Nightwitch. Ох, как искам Nightwitch. Nightwitch е много силна карта. Особено когато е върху тауъра Ви. От тук нататък мога да се защитавам просто. Или пък директно напусне така. Един грейвърд от моя страна и така. И Пич се предаде. Thank you. Thank you, Пич. Ще му дадем good game. И той просто видя, че няма какво да направи. Голема. Много добър дек с голем. Ще му дадем thumbs up. Thank you. И хора, надявам се клипа да ви е харесал. Отново ще го кажа, аз бях SkyBossBG и до нови срещи. Чао. Момент. Чао.